Добър вечер! Това е централната емисия новини на 10 септември. Аз съм Асен Манасиев. Ето и по-важното до този час. God save the king! Новият крал на Великобритания беше провъзгласен официално. Чарлз III се възкачи на престола след смъртта на майка си. Управлението на майка ми беше несравнимо по своята продължителност, отдаденост и преданост. Почти 5 милиона банкноти с лика на кралицата ще бъдат сменени след нейната смърт. Какво друго ще се промени за поданиците на кралството? Без режим на тока през зимата. Обещанието е на президента Румен Радев. Той похвали кабинета за работата му срещу високите цени. Тази вечер бензина вече е под 3 лева. 99 души пострадаха при тежка верижна катастрофа на градския транспорт в Истанбул. На втория ден след кончината на кралица Елизабет II, Обединеното кралство вече и официално има нов крал. Топовни салюти в Лондон възвестиха качването на престола на крал Чарлз III. Бог да пази краля! God save the king! На впечатляваща церемония обявиха новия владетел на Великобритания. Още с първите си изяви той наруши строгия кралски протокол, като позволи да бъде целунат от една от жените, дошли да го поздравят. За Чарлз III сега предстоят много промени, като например да се лиши от паспорта и шофьорската си книжка. С тези думи светът разбра, че Великобритания официално има нов монарх. Преди това за обявяването на новия крал се събра специалният съвет за унаследяване на британския престол. На церемонията присъстваха членове на кралското семейство, премиерът, архиепископът на Кентърбъри, депутати и всички живи бивши министър-председатели. Като се има предвид, че всемогъщия Бог благоволи да призове към милостта си нашата покойна суверенна дама, кралица Елизабет II, с благословена и славна памет, след чиято смърт короната на Обединеното кралство Великобритания и Северна Ирландия единствено и по право принадлежи на принц Чарлз Филип Артър Джордж. На него засвидетелстваме цялата си вяра и послушание с смирена обич, като молим Бога, чрез когото царуват крале и кралици, да благослови Негово Величество с дълги и щастливи години да царува над нас. Бог да пази краля! 73-годишният Чарлз положи клетва като нов крал и заяви, че е дълбоко наясно с задълженията и тежката отговорност на суверенитета. И подчерта, че ще следва примера на майка си. За всички нас като семейство, както и за това кралство и по-широкото семейство на народите, от което то е част, майка ми даде пример за любов през целия живот и за безкористно служене. Управлението на майка ми беше несравнимо по своята продължителност, отдаденост и преданост. След официалното обявяване на новия крал в двора на Сейнт Джеймс прозвучаха фанфари и британският химн, а топовни салюти отбелязаха този момент в цялото кралство. Събитието предизвика небивал медиен интерес от цял свят. Пред замъка Сейнт Джеймс новината беше предавана на десетки езици, но беше една. Великобритания има нов монарх. Летяла си до тук, за да отразиш лично събитието. Да, всъщност и за всички нас в Канада това е много важна новина, защото този крал е и наш крал. Едва ли някога отново ще ми се случи да отразявам подобно събитие. Това е миг за историята. Определено е вълнуващо. За най-малките поданици нещата са все така вълнуващи, но доста по-прости. Как си представяш новия крал? Мисля, че ще бъде добър крал. Мисля, че е готов за това и ще служи на страната си така, както неговата майка. Очевидно, това е тъжен ден, защото загубихме нашата кралица. Но също така е щастлив ден, защото посрещаме новия крал.
И така, заради огромния интерес, сувенирите с образа на Елизабет II бързо изчезват от магазините в Лондон. Тя безспорно ще остане в сърцата на своите поданици, но ликът и името ѝ постепенно ще бъдат изместени от тези на крал Чарлз. От надписа върху британските паспорти, през банкнотите до химна, който вече завършва с думите «Бог да пази краля». На отделна церемония в британския парламент депутатите и министър-председателя Ли Тръс тържествено се заклеха във вярност на новия крал Чарлз III. А заради очакваното голямо струпване на хора за поклонението и погребението на Елизабет II, британската полиция мобилизира всичките си налични ресурси. От 16 септември ще започнат да пристигат държавни и правителствени ръководители от цял свят. Американският президент вече потвърди, че ще присъства. Да, ще присъствам. Все още не знам какви са подробностите, но ще отида. Познавам краля. Не съм разговарял с него. Все още не съм му се обаждал. В България няма да има режим на тока, докато на власт е служебният кабинет. Това увери президентът Румен Радев на фона на енергийната криза в Европа и призивите за пестене на електроенергия. Държавният глава коментира и намеренията на Европа за таван на цените на газа от Русия. Ивелина Николова разказва. Президентът Румен Радев смята, че принципното съгласие, което постигнаха енергийните министри в Европа за таван на цената на руския газ, може да има непредвидими последици. Европа се опитва да предотврати социалното напрежение през тази зима и да се гарантира политическо спокойствие за сметка на, мога да кажа, жертването на пазарните механизми чрез въвеждане на мерки, които са ни познати от едно по-далечно минало. Радев поздрави служебния кабинет за, цитирам, последователните усилия да се овладее инфлацията у нас, част от които бяха и разговорите на властта с представители на Лукойл. Вие виждате, тази вечер бензина вече е под 3 лева. Намаляването на цената на горивата, намаляването на цената на газа за следващия месец с 30% са реални резултати, постигнати с усилия и много работа. Държавният глава обеща, докато има служебно правителство, режим на тока няма да има. България е производител на електрическа енергия, България е износител на електрическа енергия и българите няма да стоят на тъмно. И обясни каква е целта на управляващите на фона на енергийната криза. Основната задача е да търси най-евтините суровини, независимо от къде, и да предоставя най-добрите условия за българския бизнес и българските граждани. Към момента преговорите с Газпром остават в задъне на улица. Газпром не е панацея. Газпром е една от възможностите и те ни дължат доставки на газ. Това може да бъде решение само при удовлетворяване на нашите условия. Разточване на доставките през целия отоплителен сезон и по-добри цени. Затова и правителството работило за доставки на газ от всички възможни източници, като първата цел е да се осигурят слотове, посочи още Радев. За новините на Нова, Ивелина Николова. Служители на Министерството на отбраната ще поемат охраната на южната ни граница, където миграционният натиск е най-силен. Допълнителните полицейски сили, които бяха командировани, ще бъдат изтеглени, за да участват в охраната на изборите. Това заяви в специално интервю за Нова главният секретар на МВР, главен комисар Петър Тодоров. Към настоящия момент участието на поетапно, на така стъполовидно се увеличава, като до така края на месеца то ще достигне необходимият брой служители, които да компенсират извеждането на служителите, на част от служителите от МВР. Включена е много техника на Министерството на отбраната, включително и летателни средства са ангажирани, дронове, хеликоптери, следови кучета, така че няма да се усети някакъв вакуум в граничната полоса. По принцип, така историята показва, че септември, октомври месец са най-натоварените от към мигрантски натиск месеци. Нека да видим каква ще е обстановката след изборите и съответно ще се вземе необходимото решение. Дали служителите на Министерството на отбраната да останат, колко да останат от тях.
Патрули на жандармерията вече охраняват денонощно трите пострадали от пороя села в Карловско. Униформените пазят имуществото в засегнатите имоти, но и тежката и скъпа техника, която разчиства последствията от водната стихия. Николай Василковски и Светослав Миков бяха заедно с патрулиращите полицаи. Част от село Каравелово е осветена там, където щетите от потопа са най-големи, обаче ток все още няма. Тъмнината е удобно прикритие за крадците и жандармерията много добре знае това. Това са фарове, които може да се движат по време на движението в ляво, може да видите. По този начин се извършва поглед по време на обхода. Органите на реда са проучили местата, които са най-апетитни за евентуални посегателства. С главен инспектор Георги Щерев обикаляме именно около критичните точки. Най-важните места са там, където е съсредоточена техниката, която се използва за ликвидиране последиците от бедствието. Има опасност за евентуално за някакво посегателство и кражба на горива. Другото място е там, където е изкарана покъщнината на къщите, които са отнесени от стихията. В най-пострадалите села нощем бдят по три патрулни автомобила. Входовете към Слатина, Каравелово и Богдан се охраняват 24 часа в денонощието. Проверява се всяка кола без изключение. На много хора са засегнати много и тия, които са в момента празните къщи, потенциално са застрашени, да. От тук ли сте? От тук сме, да. Това момче му падна цялата къща. Това момче му падна половината къща. Хубавите работи, всичко са взе сутринта, още когато нямаш толкова с полиция. Общо 50 души и 25 автомобила ще останат да пазят реда в селата, докато това е необходимо. Целта ни е да има респект, да има превантивна дейност и евентуално, ако някъде се констатира нещо, веднага да има възможност за реакция. Патрулите на жандармерията покриват и тъмната и светлата част на денонощието. Сменят се на място, т.е. няма нито минута прозорец, в който селата да са без полицейско присъствие. Тази сутрин дойде и нова група от доброволци, които да помогнат на пострадалите преди почивните дни. А в Карловско се очакват нови валежи. Кълта и разрухата родиха и сентиментален спомен. Ина никога няма да забрави 40-тия си рожден ден. Дошла от София заедно с приятеля си белгиец, за да помогнат на хората в Каравелово. Днес съм рожденичка и реших, че по-смисъл вместо да поканя гости и да празнувам, да хвана лопатата и да дойда да помогна. Трагедия, пълна трагедия. Мен не ми се вярва как може да се стигне до такова нещо, но факт е, ето, безхаберие, докъде води. Въпреки усилията на доброволците, къщата на семейство Гаргови се наводнява за трети път. Просмуква от кълта, тя е сигурно 30 кубика къл. Просмуква от кълта водата, изпомпваме водата, вадим кълта. Утре като дойдем, пак има вода просмукана, пак изкарваме водата. Непочистеното речно корито продължава да тревожи хората в Каравелово. При нов дъжд опасенията им са, че къщите им ще бъдат отново наводнени. Не може на 20 години да се изчисти коритото или да се чисти частично. Коритото трябва да се чисти периодично и цялостно, за да може водата, която приижда, да бъде поета от коритото. Три верижни багера днес укрепват скъсените диги. Спорът кой е виновен за водни апокалипсис продължава. По горската сертификация никой няма право да остави остатъци от дървесина в деретата. Това се наказва. Наказва се и по договорите, които сме изключили. Фирмите ги наказваме, така че никой не си позволява това нещо да става. В късния следобед усилията на стотицата доброволци дадоха резултат. И част от помещенията бяха изринати до основи. Доброволците за нас са истинските спасители. Друг няма кой да ни спаси. Всичко загубихме. Тази ръка, която те подават, не само, че няма да я ни забравим, но да има как всеки ден ще я целувам, всеки ден ще я стискам. Надежда, и то голяма надежда, надежда, която дава сили, надежда, която ни вдъхновява. А помощта към населението не секва. 17 са децата от бедстващите семейства. За тях, освен храна, вече има подсигурени дрехи, има подсигурени учебни помагала. В късния следобед, в част от селото, водоснабдяването беше възстановено, но водата все още е негодна за пиене.
Студен атмосферен фронт нахлу този следобед от северозапад и се насочи към Централна България. В ранния следобед лека градушка и проливен дъжд паднаха за кратко в София. В общината няма получени сигнали за нанесени щети. Очаква се в следващите два дни захлаждането да продължи, но дъждовете ще намаляват. Въпреки захлаждането, времето на морето остава подходящо за късен септемврийски плаж. Освен това и цените сега са с поне 20% по-евтини. Голяма част от хотелите по Южното Черноморие са резервирани поне до празничните почивни дни около 22 септември, а много са готови да работят и в първите дни на октомври. В началото на септември Южното Черноморие вече се посещава от летовници, които искат да отдъхват далеч от шуми на Балица. Така планирали ваканцията си това семейство от Пловдив. Септември е по-така един помадрял месец, без големите емоции на юли, нали, пиковите. И да, има някакво спокойствие. На същото мнение са и гости от Германия, които са отседнали в хотел на първа линия в Слънчев бряг. Все още морската вода е с висока температура, а времето е супер. Няма толкова много хора. Въобще, това е най-хубавото време през годината. Септември и октомври са супер. Който е живял в чужбина, той знае, че там стресът е голям и не търсиш чак толкова хора, а искаш да се отървеш от това всичкото, от тази всичка цялата лудница. Много от гостите на хотела вече са се възползвали от по-ниските цени на пакетите, които хотелиерите предоставят на гостите си в края на сезона. Ние намалихме цените, работиме с цените от юни. Сега вече имаме и много българи, които се възползват от намалението на цените. В момента се предлагали промоционални пакети за почивните дни около 22 септември. Освен българи, очаквали и гости от съседна Румъния. От ниските цени на почивките обаче не са доволни бармани и обслужващ персонал, защото работата падала. Хората идват с, как да го кажа, с броени пари само за самото нощуване в хотелите. Нестабилните цени от началото на годината попречили на хотелиерите да планират този сезон. Няма ли яснота и за следващия? Луд сезон. Направо луд сезон. С много приходи и много голяма инфлация. За новините на Нова, Цеца Алексова. Продължава мащабната украинска контраофанзива в окупираните от Русия територии. Киев публикува снимки на войници, които издигат националния флаг на страната на железопътната гара в Купянск, основната, която се използваше за снабдяване на руските сили в североизточна Украина. Репортер на агенция Reuters от място съобщава, че украинските войски патрулират по улиците на градовете в района на фона на кутии с муниции, изоставени от бягащите руски войски. С връщането на град Купянск е нарушена основната снабдителна линия на Москва, с което потенциално в капан остават хиляди руски войници. До момента въоръжените сили на Украина са освободили и контролират около 30 селища в региона на Харков. В някои от селата в района продължават дейностите по проверка и обезопасяване на територията. Навсякъде във всички нови села, които сме си върнали, сме върнали украинския флаг и безопасността на хората. Системите HIMARS са изключителни по отношение на възможността на украинците да поразяват цели вътре в страната. Те използват тези оръжия по такъв начин, че да променят динамиката на бойното поле. Така че виждаме успех и в Херсон, виждаме известен успех в Харков. И това е много, много окуражаващо. Трима души загинаха, а 11 са ранени при влакова катастрофа в Хърватия. Инцидентът е станал късно с нощи в близост до границата с Босна и Херцеговина. Според първоначалната информация, пътнически влак се е ударил в спряла на същата линия товарна композиция. Ранените са в болница без опасност за живота, 8 от тях са чужденци. Загиналите са хърватски граждани, а причините за катастрофата се изясняват. 99 души са ранени при тежка верижна катастрофа на градския транспорт в Истанбул. Не се съобщава за загинали. Инцидентът е станал в пиковите часове вчера вечерта. Два от метробусите са се ударили, други два не са успели да спрат и са се блъснали в тях. Катастрофата е станала на една от спирките край квартал Авджалар, в който живеят и много български изселници. 88 от пострадалите са прегледани и освободени за домашно лечение. В болница остават 11 души. Започнало е и разследване на причините за катастрофата.
Така се разделяме. Сега следват спортните новини и прогнозата за времето. Приятна вечер!